Топ 5 начина как да станеш по-готин след това видео. Аз съм Слави Клашърса. Пардон, най-бездарен инфлуенсър и сега ще ти покажа. Първо, какво е най-важното за българина? Колата. И затова задължително снимка с нея. По този начин. Лични блики, разчети и туманни. Второ, снимка в Инстаграм с паричките за деня. По този начин. Трето, снимка на часовника, на ръчичката, да е скъп, обаче. Иначе не важи. По този начин. И номер 4. Некой е цитат от социалните мрежи. Ако не ни е писано, аз ще го напиша. И пето, последно, ама не по важност. На снимките трябва да сте доминантен, особено на груповите. Изправяте се, изпъчвате гърдите, е така лекичко, небрежно. Да покажете, че вие сте той, ето ръководи. Вие сте доминантния. Ай, пробайте и like, subscribe, very much thank you.